Здравейте! Аз съм Георги Божилов и имам голямо желание да се развивам като актьор. През годините съм бил част от не един кръжок по актьорско майсторство и съм бил на сцена, макар и не професионално. Също така съм се занимавал и с музика, обичам да пея и съм бил част от музикална паралелка в училище, а също така и в училищен музикален хор. С какво друго съм се занимавал? С археология. През годините съм бил на неедни разкопки и съм учил археология в Софийския университет. Също така съм издавал и книги, и разкази. Но аудиовизуалната част от моята душа, тази, която иска да представи какво може в аудиовизуалните изкуства, като актьорството, малко ли много винаги се опитвала да излезе наяве и аз съм се опитвал да правя различни опити да я представя на хората чрез различни YouTube канали, TikTok канали, други мои профили. И все пак, надявам се тази моя колаборация с вас малко ли много да ми помогне да направя една по-професионална крачка напред. Благодаря за възможността.